номер 1, автобус номер 3, автобус номер 4, автобус номер 5, автобус номер 6, автобус номер 7, автобус номер 8, автобус номер 9, автобус номер 10, автобус номер 11, автобус номер 12, автобус номер 14, автобус номер 18, автобус номер 20, автобус номер 23, трамвай номер 1, трамвай номер 3, трамвай номер 4, трамвай номер 5, трамвай номер 6, трамвай номер 8, трамвай номер 10, трамвай номер 11, трамвай номер 12, трамвай номер 18, трамвай номер 19, трамвай номер 20, трамвай номер 22, трамвай номер 23, тролейбус номер 1, тролейбус номер 2, тролейбус номер 4, тролейбус номер 5, тролейбус номер 6, тролейбус номер 7, тролейбус номер 8, тролейбус номер 9, тролейбус номер 11, автобус номер 1.